Стига бе! Цар ти казах. Чакаш за съда. Тича и при тази. Стани очите. Жестоко! Как ти жибе? Стига бе! Ма то тежи поне половин кило това. Тя е жестоко. Дайте помага си. Браво! За тебе ли остава? Дайте ми раницата да ти кажа. Жестоко е. Жестоко е. Представяш ли си като го изправи Жаров малко? Виж още малко. Ден, колко е чистов ден. Не съм спокоен. Как да съм спокоен? Няма пиене тук вече. Неговия каса бира има само който. Ще го напълним с вино още тази вечер. Ципна тика има тук. Не, няма. Само ако обичате, шефе. Дай. Идва и току-що намерихме една златна маска, страхотна. Масивна златна маска. Сега. Да. И тук зареди... Вие самия сев бе, човек. Маска. Айде, още да има вътре. Трябва да измим да пием с нея пак, както се... Вечера. Стига, че маска на гъмнем може ли ни? И протокол. Гребец. Откъде е? Моля да кажеш откъде е? Ами раница, вече си вземали. Пак всичко ще си взема. Дай. Наградник има ли или още няма? Аз имам четка за зъби, искаш ли? Не е римлянин тоя. Не е римлянин. Не съм и същия. Сложен е целият. Абе дайте една стъргалка. Не, стъргалка. Казваме някъде. На друго място. В базата. Нали трябва да го полем до вечера как? Горкия. Той ще е ром тогава. Ром прес. Симо, ти си много висок. Куца. Той всъщност отдолу. Ето ще ги махнем. Отиди при другия ден. На жената. За облия камък. Дай да миро за облия камък. Аз си... И поискай някой друг. Има две бръчки, не бе го. Две бръчки има от той ден ще го изгони, бе. Гледайте, кадриците висят. Кадриците висят. Какво правда?